Електромоторът се прави от два компонента – стационарният статор и ротор, който се движи в статора. В статора има телени бобини. Течащото по тях електричество създава магнитно поле, върти ротора и произвежда механична енергия. Статорът е покрит с жлебове, във всеки от които има медна бобина. Колкото по-мощен е моторът, толкова по-големи са статорът и жлебовете. Покриват жлебовете с изолационен материал. Така волтажът няма да напуска бобините. Те се състоят от навити от машини медни проводници, чието той нараства заедно с размера на мотора. При този всяка бобина се състои от 13 медни проводника. Работниците връзват бобините. Така проводниците няма да се разплетат, докато ги поставят в жлебовете. Покриват всяка бобина с изолация от фибростъкло. После изолират бобините извън жлебовете с листове фибростъкло, след което ги блокират в жлебовете с клинове от фибростъкло. Щом монтират и изолират бобините, започват да подготвят изводите. Слагат акрилен шлаух върху двата края на всяка от тях. 26 за 13 бобини. После групират проводниците в големи кабели. Броят проводници в един кабел зависи от скоростта и волтажа на мотора. Запояват проводниците и изолират кабелите. Някои влизат в статора, а други остават достъпни за източника на енергия след монтажа на мотора. Връзват бобините една към друга с връв от полиестер, устойчив на топлина и химикали, за да не се движат при въртенето на мотора. Свързаните бобини се наричат статорна бобина. Потапят статора в лак на полиестерна база и го обработват с вакуум. След това статорната бобина става влагоустойчива. Поставят статора в пещ за 6 часа при 135 градуса по Целзий. Лакът се втвърдява, а с нея и роторната бобина. Сега трябва да балансират ротора, иначе моторът ще вибрира и няма да работи добре. Балансират го както механик автомобилна гума, но с 100 пъти по-голяма прецизност. Когато го поставят в статора, роторът ще се върти на стоманени лагери. Те се нагряват и разширяват, за да ги монтират по-лесно. После ги обдухват със студен въздух, за да се стегнат. Правят същото и с капака на мотора. На задния капак монтират вентилатор. Той охлажда работещия мотор, за да не прегрее. Покриват го с предпазител, като слагат капак и от предната страна. Готовият мотор е подложен на редица изпитания, които оценяват изолацията, мощността и работата му. Индустриалните мотори се използват във фабриките за захранване на конвейери, помпи, вентилатори и компресори. Без тях сме загубени.